Здравейте, дами и господа, аз съм господин Пари. Ще гледаме топ 10 Stone Cold Stunners. Ако знаете кой е Stone Cold, Стив Остин. Сега ще гледаме топ 10 Stone Cold Stunners. Kurt Angle, на Kurt Angle. О мага! Дъди Лов. Той е чист не го. Ама изобщо. То ли Мик Фоли? Кейн. О! Кейн от 2002. Костюмът. 30 хикса. Ще готина. Виж титлата я Стънър. О мага. Направо може да му вземе титлата. Чайна. Шина. What the fuck? Средни Бред Харто. Много харесвам той печал. Може малко да не се вижда малко, ама как се вижда. Едбик Рошъл Майкъл. Този ми е един от любимите хичисти. Да, победи го през 1990. Шейн Макмен! О, синът на господин Макмен. Да Рок. Майто отскача на въжето. Да. Май се повдига. Скот. На Скот. О, мага, как изкочи. Как изкочи само, бат. И това беше това видео. Няма да ви харесва. Аз бях господин Пари. И до нови срещи.